Гледате извънредното издание на Студио 3. Причината започна изплащането на гарантираните влогове от корпоративна търговска банка. Нашите екипи следят случващото се около банковите клонове пред тях, както видяхте и по-рано от колегата Снежана Петрова и от Димитър Патарински. Проблеми няма, струпвания на хора също. Обстановката е спокойна. Единственото нещо, което трябва да направят хората вътре вече в банковият клон е да попълнят две декларации, едната от които за произход на парите. Проблеми няма, пари има, всичко е наред. Малки групи хора са се струпали тук-там пред клоновете. Общо 1500 клона от днес започват да изплащат парите. Сумите са доста големи. 255 000 вложители в корпоративна търговска банка чакат да си получат до гарантираните от държавата 100 000 евро. Сега, към парламента, обещано, парламента на живо по канал 3, всеки ден от сряда до петък, най-голямото политическо реалити. Ще видим какво се случва там, а след това се връщаме при нашите репортери по темата КТБ. Обсъждане и гласуване на подобни решения. Народното събрание да приеме процедурни правила за условията и реда за предлагане на кандидатите, представянето и публичното оповестяване и така нататък, като проектите на правилата се изработват и внасят в Народното събрание от компетентната за всеки избор постоянна комисия. Това предложение на госпожа Донева е разпределено на Комисията по бюджет и финанси, която днес ще има заседание, за да приеме правилата, поради което правя следното процедурно предложение. Тази точка от днес да бъде отложена за заседанието утре като първа точка и вместо проект на решение за избиране на член на Комисията за публичен надзор над регистрираните аудитори, точката да се казва приемане на процедурни правила във връзка с решение за избиране на член на Комисията за публичен надзор над регистрираните аудитори. Самото гласуване на проекта за решение ще се случи по-нататък, след като влезнем в режима по нашият нов правилник. Режим на гласуване, моля. Прекратете гласуването. Гласуват 160 народни представители, за 139, 1 против, 20 се въздържат. Предложението е прието. Преминаваме към прекратяване пълномощията на народен представител с заявление от 28 ноември 2014 година. Народният представител Николай Нанков Нанков от 11-ти многомандатен изборен район Ловеч заявява, че на основание член 72 алинея 1, точка 1 от Конституцията на Република България подава оставка като народен представител, обявен за избран в мандата на 43-тото Народно събрание с решение 1317-НС от 10 октомври 2014 година на Централната избирателна комисия. Желая пълномощията му да бъдат прекратени предсрочно с решение на Народното събрание. Изказвания има ли? Няма. Подлагам на гласуване следният служебен проект на решение за прекратяване на пълномощията на народен представител. Народното събрание на основание член 72, алинея 1, точка 1 и алинея 2 от Конституцията на Република България реши прекратява пълномощията на Николай Нанков Нанков като народен представител от 11-ти изборен район Ловешки. Гласуваме. Прекратете гласуването. Гласуват 159 народни представители, за 158, един се въздържа. Предложението е прието. Продължаваме с второто четене
на Законопроекта за изменение и допълнение на Закона за данък върху добавената стойност. Вчера стигнахме до докладването от страна на комисията на член 159В. Предстои да бъде докладван член 159Г – електронен регистър. Госпожо Стоянова, слушаме ви. Благодаря, госпожо председател. Електронен регистър, член 159Г. Алинея 1. Регистрирано на основание член 154 или 156 лице е длъжно да води електронен регистър по член 120, алинея 3. Алинея 2. Информацията в регистъра по член 120, алинея 3 се записва по начин, по който може да се предостави незабавно по електронен път в структуриран формат при поискване от орган по приходите или от компетентните органи на държавите членки на потребление. Алинея 3. Информацията в електронния регистър по член 120, алинея 3 се съхранява за срок не по-малък от 10 години, считано от края на годината, през която е извършена съответната доставка. Корекции на справка-декларация за прилагане на специален режим. Член 159Д, алинея 1. Допуснати грешки, неотразени или неправилно отразени стойности в подадена справка-декларация за прилагане на специален режим от регистрирано на основание член 154 или 156 лице се поправят, като лицето извърши необходимите корекции и отново подаде по реда на член 159Б, алинея 5, изменената справка-декларация за същия данъчен период. Не се допуска корекциите да се отразяват в справка-декларация за друг данъчен период. Алинея 2. Издадено кредитно и дебитно известие за доставка се отразява по реда на алинея 1, като лицето извърши необходимите корекции и отново подаде по реда на член 159Б, алинея 5, изменената справка-декларация за данъчния период, през който доставката е декларирана. Алинея 3. Корекции по алинея 1 и 2 се извършват до 3 години от изтичането на срока за подаване на справка-декларацията за прилагане на съответния режим, включително след прекратяване на прилагането му. След този срок корекции в подадена справка-декларация се извършват съгласно законодателството на съответната държава членка по потребление. Алинея 4. Дължим данък в резултат на корекция на подадена справка-декларация се внася в държавния бюджет по сметка на Националната агенция за приходите в евро. При плащането на сумата лицето посочва входящия номер на съответната справка-декларация. Възстановяване на надвнесен данък по справка-декларация за прилагане на специален режим. Член 159Е, алинея 1. Надвнесен данък по справка-декларация за прилагане на специален режим от регистрирано на основание член 154 или 156 лице се прихваща или възстановява по реда на Данъчно-осигурителния процесуален кодекс, освен ако надвнесения данък вече е преведен към други държави членки по потребление. Алинея 2. Дължим данък по справка-декларация за прилагане на специален режим, който е внесен в държавния бюджет по сметка на Националната агенция за приходите, но на основание член 159Б, алинея 13, се дължи в друга държава членка по потребление, се прихваща или възстановява на лицето по алинея 1 по реда на Данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Алинея 3. Надвнесен данък в резултат на корекция по член 159Д се възстановява по реда на Данъчно-осигурителния процесуален кодекс, ако не е преведен към други държави членки по потребление. Когато надвнесения данък е преведен към други държави членки по потребление, същия се възстановява на лицето от съответната държава членка по потребление, съобразно извършената корекция. Алинея 4. Надвнесен данък по подадена в друга държава членка справка-декларация за прилагане на специалния режим от лице, регистрирано в тази държава членка, за прилагане на режима в Съюза или режима извън Съюза, който е преведен от държавата членка или е внесен от лицето в държавния бюджет по сметка на Националната агенция за приходите, се прихваща или възстановява на лицето по реда на Данъчно-осигурително-процесуалния кодекс. Задължения при извършване на доставки с място на изпълнение на територията на страната от лице, регистрирано в друга държава членка, за прилагане на режима извън Съюза или режима в Съюза. Член 159Ж. Алинея 1.
лице, регистрирано в друга държава членка за прилагане на режим извън Съюза или режим в Съюза, което извършва доставка на услуги с място на изпълнение на територията на страната по член 21, ал. 6, е задължено да декларира тези доставки, като ги посочи справка декларацията по реда на законодателството на държавата членка по идентификация. Подадена в държавата членка по идентификация справка декларация се смята за справка декларация, подадена по този закон. Алинея 2. Лице, регистрирано в друга държава членка за прилагане на режим извън Съюза или режим в Съюза, което извършва доставка на услуги с място на изпълнение територията на страната по член 21, ал. 6, е задължено да внесе дължимия по справка декларацията по член по ал. 1 данък, определение по законодателството на държавата членка по идентификационния срок. По идентификация срок. Данъкът се смята за внесен на датата, на която сумата е постъпила по сметка на държавата членка по идентификация или, ако не е постъпила в тази сметка, на датата, на която е постъпила в държавния бюджет по сметка на Националната агенция за приходите. Алинея 3. Лице, регистрирано в друга държава членка за прилагане режим извън Съюза или режим в Съюза, което извършва доставка на услуги с място на изпълнение територията на страната по член 21, ал. 6, е задължено да предостави при поискване от орган по приходите водения електронен регистър съгласно законодателството на държавата членка по идентификация. Алинея 4. След изпратено напомнително съобщение до лицето за изпълнение на задълженията му по ал. 1 и 2 от компетентните данъчни органи на държавата членка по идентификация, когато страната е държава членка по потребление, последващите действия за определяне и събиране на данъка се извършват от Националната агенция по приходите по реда на Данъчно-осигурителния процесуален кодекс. След предприети действия от Националната агенция за приходите, данъкът за съответния данъчен период, който е дължим за страната като държава членка по потребление, се внася от лицето в държавния бюджет по сметка на Националната агенция за приходите. Алинея 5. Когато страната е държава членка по потребление, до изтичането на 3 години от закона установения срок по законодателството на държавата членка по идентификация, неподадена в срок справка декларация се подава, съответно се извършват корекции в подадена справка декларация в тази държава членка, а след този срок справката декларация се подава, съответно корекциите се извършват в подадената справка декларация по ред, определен в правилника за прилагане на закона. Преминаване от режим извън Съюза към режим в Съюза и обратно. Член 159з. Алинея 1. Регистрирано на основание член 154 лице, което престане да отговаря на условията по същия член, може да се регистрира за прилагане на режима в Съюза, ако отговаря на условията за регистрация по член 156. В тези случаи, в срока по член 155, алинея 3, лицето подава и заявление за регистрация по реда на член 156, алинея 2. Алинея 2. Регистрирано на основание член 156 лице, което престане да отговаря на условията по същия член, може да се регистрира за прилагане на режима извън Съюза, ако отговаря на условията за регистрация по член 154. В тези случаи, в срока по член 157, алинея 3, лицето подава и заявление за регистрация по реда на член 154, алинея 2. Алинея 3. В случаите по алинея 1 и 2, за дата на регистрация, съответно за дата на прекратяване на регистрацията по съответния режим, се смята датата на настъпване на промяната в съответното обстоятелство. Специален регистър. Член 159и. Алинея 1. За лицата, регистрирани в страната, за прилагане на режима извън Съюза или режима в Съюза, Националната агенция за приходите създава и поддържа специален регистър, който е част от регистъра по член 80, алинея 1 от Данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Алинея 2. Органът по приходите вписва в специалния регистър по алинея 1 за всяко от лицата по алинея 1 датата на регистрация за прилагане на съответния режим и датата на прекратяване на регистрацията за прилагане на режима. Откривам разискванията по предложението на комисията за създаване на глава 18 в закона с членове от 152 до 159и, които бяха докладвани от вчерашния и до момента пленарен ден. Има ли народни представители, които желаят да вземат отношение по тези текстове? Те транспонират европейски правила. Няма. Преминаваме към гласуване. Подлагам на гласуване
Параграф 17 по доклада на комисията за създаване на глава 18 с нейното наименование, ведно с раздели от 1 до 4 включително, с техните наименования и наименованията на членове от 159 до 159 и ведно с съдържанието на тези членове. 159 и... От 152. Аз какво казах? И 9. От 152 до 159 и... Това са текстовете в параграф 17 по доклада на комисия. Прекратете гласуването. Гласуват 139 народни представители, за 104, 6 против, 29 се въздържат. Предложението е прието. Предложение на народния представител Менда Стоянова и група народни представители за създаване на нов параграф 17а. Комисията подкрепя предложението. Комисията предлага да създаде нов параграф 18 със следната редакция. Параграф 18. Досегашната глава 18, облагане на доставки на услуги, извършени по електронен път от лица, неустановени в Европейския съюз, с член 152 до 159, се отменя. Изказвания? Няма. Гласуваме предложението на комисията за създаване на нов параграф 18 в редакцията му по доклада на комисията. Прекратете гласуването. Гласуват 124 народни представители, за 106, 1 против, 17 се въздържат. Предложението е прието. Параграф 18 по вносител. Комисията подкрепя по принцип текста на вносителя за параграф 18, който става параграф 19 и предлага следната редакция. Параграф 19. В член 166 се правят следните изменения и допълнения. Първо. В алинея 1. А. В текста преди точка 1 съюзът или се заменя с и или. Б. В точка 4 думите Регламент ЕО номер 1998 наклонна черта 2006 на Комисията за прилагане на членове 87 и 88 от договора за минималната помощ се заменят с Регламент ЕС номер 1407 наклонна черта 2013 на Комисията от 18 декември 2013 година относно прилагане на членове 107 и 108 от договора за функционирането на Европейския съюз към помощите де минимис. Помощта де минимис, скоби OBL352 наклонена черта 1 от 24 декември 2013 година. Второ. В алинея 3, а точка 6 се изменя така. Точка 6. Декларация от лицето за размера на получени минимални помощи за последните 3 данъчни години, включително текущата. В случаите на преобразуване на дружества и прехвърляне на предприятие, лицето подава декларацията съгласно условията на член 3, параграф 8 и 9 от Регламент ЕС номер 1407/2013 на Комисията от 18 декември 2013 година относно прилагането на членове 107 и 108 от договора за функционирането на Европейския съюз към помощта de minimis. Б. Създава се точка 7. Точка 7. Декларация от лицето, лицата за размера на получените минимални помощи за последните 3 данъчни години, включително текущата, когато отговарят на определението за едно и също предприятие по смисъла на член 2, параграф 2 от регламента ЕС 1407, наклонна черта 2013 на Комисията от 18 декември 2013 година относно прилагането на членове 107 и 108 от договора за функционирането на Европейския съюз към помощта de minimis. Трето. Създава се нова алинея 4. Алинея 4. Получените минимални помощи по алинея 3, точка 6 и 7, независимо от тяхната форма и източник за последните 3 данъчни години, включително текущата, не трябва да надхвърлят праг от левовата равностойност на 200 000 евро, определени по официалния валутен курс на лева към еврото към датата на разрешението.
За предприятията, които осъществяват автомобилни товарни превози за чужда сметка или срещу възнаграждение, праг от левовата равностойност на 100 000 евро, като в помощта не се включват разходи за придобиване на товарни автомобили за сухопътен транспорт. Тези прагове се прилагат независимо от това дали помощта се финансира изцяло или частично с ресурси на Европейския съюз. 4. Досегашната алинея 4 става алинея 5 и се изменя така. Алинея 5. Минималната помощ за одобрение инвестиционен проект се натрупва първо до праговете, определени с алинея 4, в алинея 4 с А. Друга минимална помощ, предоставена съгласно Регламент ЕО 1407/2013 на Комисията от 18 декември 2013 година относно прилагането на членове 107 и 108 от Договора за функционирането на Европейския съюз към помощта De Minimis и Б. Минимална помощ, предоставена съгласно Регламент ЕС номер 360/2012 на Комисията относно прилагането на членове 107 и 108 от Договора за функционирането на Европейския съюз към минималната помощ за предприятия, предоставящи услуги от общ икономически интерес до прага, установен в посочения регламент, и в минималната помощ, предоставена съгласно други регламенти за помощ De Minimis, както и 2. С друга държавна помощ, получена за същия инвестиционен проект, одобрена с решение на Европейската комисия и получила разрешение по член 9 или получила разрешение по член 9 от Закона за държавните помощи за тези активи за определяне на максимално допустимия интензитет. 5. Досегашната алинея 5 става алинея 6. 6. Досегашните алинеи от 6 до 10 се отменят. 7. Създава се алинея 11. Алинея 11. Лице, получило разрешение по алинея 6, е длъжно да подава в Министерството на финансите информация относно изпълнението на инвестиционния проект. 1. За годината на издаване на разрешението и за следващата календарна година, срок до 20 януари на годината, следваща годината, за която се отнася информацията. 2. За остатъка от периода за изпълнение на инвестиционния проект. За остатъка от периода на изпълнение на инвестиционния проект в срок до 20 число на месеца, следващ месеца на изтичане на срока на разрешението. Изказвания? Няма. Гласуваме параграф 19 в редакцията му по доклада на комисията. Прекратете гласуването. Гласуват 122 народни представители, за 101, 21 се въздържат. Предложението е прието. Параграф 19, параграф 20, параграф 21, параграф 22 по вносител. Комисията подкрепя текста на вносителя за параграфи от 19 до 21, които стават съответно параграфи 20, 21 и 22. Анблок гласуваме параграфи с номера от 20 до 23. Включително по доклада на комисията. Прекратете гласуването. Гласуват 124 народни представители, за 105, 19 се въздържат. Предложението е прието. Параграф 23. Комисията подкрепя по принцип текста на вносителя за параграф 23, който става параграф 24 и предлага следната редакция. Параграф 24. Създава се член 180б. Член 180б, алинея 1. Лице, което е регистрирано на основание член 154 или е регистрирано в друга държава членка за прилагане на режим извън Съюза или на режим в Съюза и не начисли данък върху добавената стойност за извършени доставки с място на изпълнение територията на страната по член 21, алинея 6. В данъчния период, в който данъкът за доставката става изискуем, се наказва с глоба за физическите лица, които не са търговци, или имуществена санкция за юридическите лица и едноличните търговци в размер на 25% от неначисления данък или данъка в по-малък размер, но не по-малко от 250 лева. Алинея 2. При повторно нарушение на алинея 1, размерът на глобата или на имуществената санкция е двукратния размер на неначисления данък, но не по-малко от 5000 лева. Има ли изказвания? Няма.
Подлагам на гласуване § 24 в редакцията му по доклада на комисията. Прекратете гласуването. Гласуват 133 народни представители, за 109, 24 се въздържат. Предложението е прието. Параграф 24. Комисията подкрепя по принцип текста на вносителя за параграф 24, който става параграф 25 и предлага следната редакция. Параграф 25. Създава се член 181а. Член 181а, алинея 1. Лице, което е регистрирано на основание член 154 или член 156, или е регистрирано в друга държава членка за прилагане на режим извън Съюза или режим в Съюза, което не предостави при поискване от орган по приходите електронния регистър по член 120 алинея 3 при електронния регистър, или електронния регистър, който води съгласно законодателството на държавата членка по идентификация, се наказва с глоба за физическите лица, които не са търговци, или имуществена санкция за юридическите лица и едноличните търговци в размер от 500 до 10 000 лева. Алинея 2. При повторно нарушение по алинея 1 размерът на глобата или на имуществената санкция е от 1000 до 20 000 лева. Изказвания по параграф 24? Няма. Гласуваме този параграф в редакцията му по доклада на комисията. Параграф 24, който става параграф 25. Точно така. Да. Прекратете гласуването. Гласуват 124 народни представители, за 104, 20 се въздържат. Предложението е прието. Параграф 25. Предложение на народния представител Менда Стоянова и група народни представители. Комисията подкрепя предложението. Комисията подкрепя по принцип текста на вносителя за параграф 25, който става параграф 26 и предлага следната редакция. Параграф 26. Член 60 алинея 1 и 3. Член 88 алинея 4. Навсякъде. Член 89 алинея 1, член 90 алинея 1, член 91 алинея 4 и член 168 алинея 5, точка 2, думите републикански бюджет се заменят с държавния бюджет. Изказвания? Няма. Гласуваме параграф 26 по доклада на комисията. Прекратете гласуването. Гласуват 117, за 97, 20 се въздържат. Предложението е прието. Параграф 26. Комисията подкрепя по принцип текста на вносителя за параграф 26, който става параграф 27 и предлага следната редакция. Параграф 27. Допълнителните разпоредби се правят следните изменения и допълнения. Първо. Параграф 1. А. В точка 2. Буква А. Под букви ГГ се изменят така. ГГ. За Република Франция, френските територии, посочени в член 349 и член 355, параграф 1 от Договора за функционирането на Европейския съюз. Б. В точка 11 се създава изречение 3. За целите на прилагане на режим в Съюза и режим извън Съюза, изречение 2 не се прилага. В. Точки 13 и 14 се изменят така.
13. Далекосъобщителни услуги са услугите, изброени в член 6а от Регламент за изпълнение ЕС № 1042/2013 на Съвета от 7 октомври 2013 година за изменение на Регламент за изпълнение ЕС № 282/2011 по отношение на място на доставки на услуги OBL 284/1 от 26 октомври 2013 година. Точка 14. Услуги, извършвани по електронен път, са услугите, предвидени в приложение Второ Римско на Директива 2006/112/ЕО на Съвета от 28 ноември 2006 година относно общата система на данък добавена на данъка върху добавената стойност и член 7 на Регламент за изпълнение ЕС № 282/2011 на Съвета от 15 март 2011 година за установяване на мерки за прилагане на Директива 2006/112/ЕО относно общата система на данъка върху добавената стойност OBL 77/1 от 23 март 2011 година, както и в Регламент за изпълнение ЕС № 1042/2013 на Съвета от 7 октомври 2013 година за изменение на Регламент за изпълнение ЕС № 282/2011 по отношение на място на доставки на услуги. Когато доставчикът на услуга и негов клиент кореспондират по електронна поща, това само по себе си не означава, че извършваната услуга е извършена по електронен път. Г. Създава се точка 14а. 14а. Услуги за радио и телевизионно излъчване са услугите, изброени в член 66 от Регламент за изпълнение ЕС № 1042/2013 на Съвета от 7 октомври 2013 година за изменение на Регламент за изпълнение ЕС № 282/2011 по отношение на място на доставки на услуги. Д. Създават се точки 79-81. Точка 79. Държава членка по потребление е държавата членка, в която съгласно член 21 алинея 6 е мястото на изпълнение на доставката на далекосъобщителни услуги, услуги за радио и телевизионно излъчване или на услуги, извършвани по електронен път. Точка 80. Държава членка по идентификация е държавата членка, в която данъчно задълженото лице, което извършва доставки по член 21 алинея 6 с място на изпълнение територията на Европейския съюз, е регистрирано за прилагане на режима извън Съюза или режима в Съюза. Държава членка по идентификация за данъчно задължено лице, което е установено на територията на Европейския съюз по седалище и адрес на управление, е държавата членка, в която е седалището и адресът на управление на лицето. Държава членка по идентификация на данъчно задължено лице, което е установено на територията на Европейския съюз не по седалище и адрес на управление, а по постоянен обект, е държавата членка, в която е постоянният обект. Когато лицето има постоянни обекти в повече от една държава членка, то може да избере коя от тях да е държава членка по идентификация. Точка 81. Данъчно задължено лице не е установено в държавата членка по потребление. За целите на глава 18 е данъчно задължено лице, което не е установено по седалище и адрес на управление или по постоянен обект на територията на държава членка, в която получателят данъчно незадължено лице е установен, има постоянен адрес или обичайно пребиваване. Второ. Параграф 1а се създава точка 8. Точка 8. Директива 2013/61/ЕС на Съвета от 17 декември 2013 година за изменение на Директива 2006/112/ЕО и 2008/118/ЕО по отношение на френските най-отдалечени региони и по-специално Майот, OBL 353/5 от 28 декември 2013 година. Изказвания? Няма. Гласуваме параграф 27 в редакцията му по доклада на комисията. В
Народното събрание. Менда Стоянова представя закона за данък добавена стойност. Депутатите го гласуват. Виждате точка по точка. Ние обаче се връщаме на темата номер едно на днешния ден. Корпоративна търговска банка и парите, които 9 банки от днес започнаха да изплащат на вложителите в банката. Знаете, гарантираната сума е 100 000 евро. Нашите репортери следят случващото се около банковите клонове, които изплащат гарантираните влогове от Корпоративна търговска банка. Колегата Снежана Петрова е пред един от банковите клонове в столицата. Да видим какво се случва там. Снежи, здравей отново! Здравейте, уважаеми зрители! Нашият екип направи една обиколка из центъра на София, за да види какво е положението по клоновете, които раздават пари на вложителите от КТБ. Така направихме една обиколка из центъра, минахме през улица Раковска и в момента се намираме на един от клоновете на 9-те банки, които изплащат средствата на вложителите от КТБ на булевард Стамбулийски. Това, което привлече вниманието ни тук, е, че има охрана от страна на МВР на този клон на банката. Както беше обявил вътрешният министър Вучков, ще има осигурена охрана, за да се осигури безопасността на вложителите, които евентуално ще изтеглят своите средства в брой. Иначе тук двама души чакат на опашка. Здравейте, господине! Вие от вложителите на ръката бели сте? Защо се държите толкова грубо? Здравейте, господине! Вие от вложителите в ката бели сте? Няма значение от нас. Защо да няма значение? Айде изчезвай, казвам ти. Вие, господине, за това ли чакате? Вие не разбирате ли по принципа да си кажете да си ходите? Защо да реагирате толкова грубо? Защото нямам какво ти кажа. Какво искаш още да знаеш? Кажете, защо решихте днес да се наредите? Остави ме на мира, бе, човек. Виждате, уважаеми зрители, хората са малко изнервени. Явно това, че 6 месеци не са имали достъп до средствата си, по някакъв начин е оказало влияние. И, както виждате, доста грубо се държат към екипа ни. Не желаят да коментират дали са тук, за да изтеглят средствата си от КТБ. Най-вероятно това е така. Тук само двама души виждате пред този клон. Всъщност на повечето клонове, през които минахме, нямаше нито един човек поне отвън да се реди на опашка, така че очакваните дълги извиващи се опашки така и не се случиха. Голямото тегляне на пари от вложителите на КТБ не се случи. Това е за сега тук от този клон, на който се намира нашият екип на булевард Стамбулийски. Благодарим ти, Снежи, и Снежана Петрова, наживо от един от клоновете на банките, които връщат парите на вложителите в Корпоративна търговска банка. Да имаме връзка с Митко Патерински сега? Да. Да видим какво се случва и при него. Митко, здравей отново. Добър ден, уважаеми зрители. Намираме се на булевард Дондуков в неговото начало. Тук са концентрирани най-много клонове на банки, които изплащат гарантираните депозити в Корпоративна и търговска банка. Разбира се, това са търговски банки, които ще изплатят влоговете на вложителите в Корпоративна търговска банка, тези, които са гарантирани от закона. Какво е положението тук? Към този момент няма струпване на хора, нито пред един от клоновете на банки. Тук обаче виждаме, че има постове на охранителна полиция. Както знаете, има и мерки за сигурност от Министерството на вътрешните работи. Ще си направим един експеримент, да отидем до полицаите. Разбира се, не е необходимо да говорят, но здравейте, момчета! Как минава смяната? Има ли така струпване на хора пред клонове на банки? Не. Всичко е спокойно? Всичко е спокойно, всичко е точно. Добре, лека работа. Си. Благодаря ви за това. Което казахте, видяхте от охранителна полиция, които са на пост тук пред банките на булевард Дондуков. Спокойно минава към този момент всичко това с теглянето на пари от клонове на търговските банки, които изплащат гарантираните влогове в Корпоративна търговска банка. Опитвам се да видя
някой човек, за да можем да направим интервю, но... А, ето сега от банката излиза една жена, предполагам. Здравейте, предполагам сте изтеглили парите. Не. Съвсем не, друго. Съвсем други. Как мислите сега? Има ли някаква така паника около... Не, няма паника. Само дето излишно създавате... Нагнетявате излишно. Няма никаква вие... паника. Спокойно. Само искам да ви попитам. Спокойна ли сте вие за парите си, като ги влагате в банка? Да, защо? Не, питам ви. До сега да ви кажа, не съм имал никакви проблеми с нито една от банките в България. Аз фактически съм клиент на ОББ и на Държавна спестовна каса. До сега не съм имала никакви проблеми, а в предприятието, където работя, сме на Пощенска. Абсолютно никакви проблеми. Доволни сме. Вие, госпожо, как си получавате пенсията? Добре си е. Аз няма какво да кажа, нямам. Изтеглена ръка от... Така, като гледате, как ви се струва сега? Има ли така напрежение или всичко е спокойно, гарантирано? Не мога да кажа, не мога много. Защото сте на такава достолепна възраст, предполагам, доста неща сте видяли в този живот. Ох, много грозни неща, много лоши неща съм видяла и не смея да коментирам. Добре, хубав ден и на вас. Продължаваме тук да следим каква е ситуацията около този триъгълник на властта тук на Дондуков, където от двете страни на булеварда са разположени банки с техните клонове, които изплащат гарантираните депозити до 199 хиляди лева. Така че всеки, който има пари, може да си ги изтегли и спокойно става. Информация, която получихме на място от сутринта, само да припомня, в 8:30 започнаха работа банките. Имаше струпване така от хора пред някой от централните клонове. Екип на канал 3 беше на Дондуков 69-71. Там имаше опашка не повече от 10 човека, които се бяха наредили, за да изтеглят своите депозити, гарантирани от фонда за гарантиране на влоговете. Ставаше отначало по един, след което започнаха така екипите на банките да обслужват от по двама души, така че да могат да си изтеглят своите пари, да стане по-бързо, за да няма струпване на опашки. Успокоителното към този момент е, че в продължение на 5 години ще можете да изтеглите гарантираните си влогове, така че това, което е гарантирано от закона, няма да се изгуби, но въпреки всичко, все пак се очакваше в първите така часове на днешния ден, 4 декември, много хора да започнат да теглят своите пари, но може би нещо е надделяло в тях и здравият разум до този момент показва, че наистина няма струпване. Дали в оставащите дни ще бъде така спокойно, не мога да кажа или да гарантирам, но това, което разбрахме от полицията, че спокойно минава и тяхната смяна, поне в светлата част на деня и докато банките работят. Всичко виждате към този момент е спокойно. Обръщаме натам и към другите банки, за да видим какво е положението. Може би пък с оператора Христо Янков да направим един експеримент, да отидем и към другите клонове. Тук като истински европейски граждани ще преминем на пешеходна пътека. Това са изискванията за движение и, разбира се, спазване на закона за движение по пътищата. Тук също е доста празничко. Само охранителят на ДКЕВР стои тук. Чакайте да го попитаме дали е видял нещо. Само да те попитам, понеже тук има доста клонове на банки. Не искам да ме снима. Не, слушай сега. Само ми кажи накратичко. Имаш ли струпване на хора сутринта? Никакви. Спокойничко минава. Абсолютно. Добре, приятна работа. Много поздрави на председателя на ДКЕВР. Аз знам, че е председателка, но се казва председател на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Знаете, Емил Боев беше сменен и на негово място вече има друг човек. Ето една жена излиза от банката. Здравейте! Наживо сме в ефира на канал 3. Да не си изтеглихте парите от банка? Не, служител съм. Не мога да ви бъда полезна особено. Само да ми кажете, има ли струпване на хора, как протича процеса? Ми има, но общо взето бързо се обслужва, така че всичко е наред за сега. Дайте ни малко техническа информация. Какво трябва да има човек, който иска да си изтегли парите от банката? Нямам представа, аз съм към застраховането. Не мога да ви бъда полезна, наистина. Значи е спокойно? Всичко е спокойно за сега, да, няма проблем. Големи суми теглят ли само тези до 199 000? Не знам да ви кажа. Ясно, добре.
приятен ден и на вас. Продължаваме тук с, както се казва, с нашето директно включване, това, което Канал 3 винаги прави. Тук всъщност се намират и най-много клонове на банки. Към този момент поглеждам часовника си. Вече наближава 10 часа. Това, което се вижда и от събеседниците ни, че тук нещата са спокойни. Последно да завършиме с някой случайен минувач. Ето тук един така интензивен поток от хора, за да разберем дали има напрежение, спокойни ли са за парите си и въобще всичко това, което се случва. Като че ли тук изпуснахме всичко, ето тук да питаме един господин. Здравейте! Добре, бързате, хубав ден и на вас. Така че това е за сега положението тук в центъра на София. А, този човек бърза, но виждам, че влезе в банката. Така че сигурно за нещо успешно ще ползва банката. Ако сме все още на директно, като свърши, ще разберем какво се случва. Айде тук тия млади хора да ги питаме. Здравейте, как мислите това сега с банките? Някаква истерия ли беше, че ще има много хора? Без коментар. Добре, и това е коментар. А, свършихте ли с банката, господин? Добре, как мислите, има ли някаква истерия с това, че с банките? Не виждам истерия, няма истерия. Спокойно ли? Ми, така виждам. Вие така сигурен ли сте за вашите пари? Аз нямам пари в карта, бе, съжалявам. Аз си е клиент на друга банка, господин. Разбира се, няма да го гоним до финала. Разбрахме за какво става на въпрос. Как се казва, това е истинското реалити и това да търсиш информация. Така че отиваме сега последно на централният булевард Дондуков, за да видим какво е положението там. Разбира се, спокойно минават хора. Няма кой знае какви. Здравейте! Здравейте, какво снимате? Какво се интересувате вие? Примерно интересуваме защо не говорите на български език по всички телевизии. А на какъв език говорим, господин? На петагонски. Говори се тинейджери, говори се уикенд, говори се фреш. Вие сте една истинска пориска на български език, така ли да ви разбирам? Защо да го загубиме? Ние имаме нещо, което го немат много държави. Днес обаче си говорим за банките. Днес обаче говорим за банките, да, аз си свърших моята работа с банките, пропущили сте. Сега правите услуга на бандитите. Как да пречекат, приключихте с вашата банка? Да правите услуга на бандитите. Как да им пречекат, правим услугите? Снимате ги, че идат хората по телевизията, те че ги прибият да им вземат парите. Бандитите, ето вижте сега и в момента тук са разположени полицаи, има доста хора. Как, на кого да пречим? Те няма да стоят тук при вас. Че застанат и тръгват след човека и приключваме. В светлата част на деня, София, 21 век, видеонаблюдение. КТБ кой я обра? Моля? КТБ кой я обра? А това аз не мога вътре да кажа. Банкерите вътре. Банкерите вътре. Тие главните, не тия долуниските. Само с тебе си говорим, не искам ама камера. Ама не ми блъски само микрофона, спокойничко да си говори. Ако не искате, ние сме наживо. Ако искате да говорите, кажете. Ако не, да си пожелавам хубав ден и... Аз не искам да ме давате по телевизията. Те това исках да кажа. Не искам. Ама не мога, наживо съм. Добре, продължавам. Ето там. Човек сте. Да, гарантирано. Добре, благодаря ти за всичко, което каза. Не, нещо, това ако имаш много да... лошо, това стана много лошо. Кое с КТБ. С КТБ къде разграбиха парите на хората. Мислиш ли, че това беше добре обмислен вариант? Това беше добре обмислен вариант на тия, където са главнокомандващите. Като на Искров, като на Василев, като той, а другия, как Гунев ли е. Тия всичките. Те вчера още едно обвинение му повдигнах. Не. На нас не трябва прокурорка като румънката, това момиче. Гледахте ли го по телевизията? При Сашо Диков. При Сашо Диков. Те такова момиченци ни трябва, че се роди и такова. Мислиш ли? Да. Ама те там са друг тип хора са там в Румъния, бе. Бяха по-изостанали от нас и заднъж ни задминаха като бързия влак. Гледай сега, ние плюеме Тодор Живков. Не бива да го плюеме. Всеко нещо е с времето си. Тодор Живков какви стопанства остави? Само това, което ни остави, ние само да го бехме подели на нагоре, нямаше да има проблеми никакви. Понеже каза Тодор Живков, да ти кажа моето мнение какво е. Според мен е направил е толкова много неща, че... Още не мога да разрушат още 50 години. И още се краде, разбираш ли? От него. Това ми е мисълта. Сега.
Иначе Бойко Борисов беше казал, че това, което е направил Тодор Живков, само ако го поядисаме, пак е... Така, но преди Бойко Борисов имаше много други. Сега Бойко Борисов казва, че няма откъде да вземе, да даде на армията. Ние така и така нямаме армия. Е, имаме професионална са, как да, нямаме? Да, и нея трябва да съкрати на половината, че не мал пари. Е, не, министъра се опъна сега. Да, аз съм, да. Аз съм гласувала за него, между другото, три пъти. И няма да гласувам друг път и ще се добера до него да му кажа, че няма да гласувам повече. И няма да съм аз единствената. Ясно, добре. Сега, за банките само. За банките, ама искам да кажа нещо друго. Те трябва да си продадат лимузините и да се возят е, както... Крайна. Не съм крайна. Не, крайна. Не съм... Слушай сега. Ама ние нямаме... Хора, ние нямаме... Да... Чак сега тия хора... Не. Не може толкова скъпи лимузини. Той Живко се возеше у Волга. Ама за времето сигурно ама пак са били пари. Не. Били се пари, половин хората караха Волги. Да не говорят, че са карали лоши коли. Добре. А сега не може, хората не може да си купат жилище, нямат жилище. Погледнете. Добре, мерси много. Да. Направихме реалитито. Благодаря ти. Обещавам да говорим правилен български език и тия думи тинейджър да не ги използваме. Добре. Добре, окей. Окей, разбрах. Добре. Само да кажем отново на зрителите. Намираме се на булевард Дондуков. Виждате каква е обстановката, всичко е на вас. Продължаваме да следим какво се случва. Спокойничко изглежда към този момент, да не кажа доста спокойно. Единствено, случайни минувачи, които така преминават по това време на булевард Дондуков. Последно да видим тук от този клон на тази банка дали ще излезе някой. Ето от АБВ. Случайно ги виждаме. Как е? Видяхте ли да има така струпване на хора, да искат да си теглят парите? Ми за момента не съм видяла самата. Аз бях в моята банка, която е една от 9-те банки, които изплащат депозитите. Не съм видяла струпване, надявам се и да няма причина за паника. Бързичко ли става така по ваша преценка? Как? Бързичко става, няма никаква разлика от нормалното обслужване. Защото според мен повече от 10 минути отнема процедурата, поне по моя часовник на живо, така ги видях. Зависи, значи за да не правя реклама на банката, в която съм, да, въздържите 5 минутки, 5 минутки, което е винаги при тях така, понеже нямат кой знае колко гишета. По принцип от 5 до 7 минути винаги отнема да си свършиш нещо, ако няма струпване на клиенти, които да чакат за обслужване на кредити, за съветване. По принцип самите ни банки са направени по начин, който предполага малко по-бавна процедура. Само да кажа, че вие вече сте официално председател на младежката организация на АБВ, нали така? Да, точно така. Днеска темата е Южен поток. Да, темата е Южен поток. Господин Първанов, какво е неговото господин мнение? Господин Първанов, господин Петков и парламентарната група на АБВ днес от 11 часа ще дадат пресконференция, ще дадат своето официално становище, макар че то от нас вече беше казано. Няма как за АБВ това да не е болка, тъй като знаете, Южен поток е един от приоритетите на АБВ и ние ще държим до последно да се водят преговори и Южен поток, да, доколкото зависи от страна на България, да се случи. Относно изказването на Путин, относно това, което протече в рамките на последните дни, очакваше се. Очакваше се, че в крайна сметка, когато няма реакция от България толкова време, нали, ще решат да ни заобиколят. Обаче това се появява като първия спорен въпрос в тази коалиция АБВ, Патриотичен фронт и ГЕРБ и Реформаторския блок. Със сигурност има много спорни въпроси в коалицията. Дай Боже те да са по-малко, дай Боже те да се решават по конструктивен начин и да се намират, общите консенсусни решения. В една такава широка коалиция няма как да ни. Още в самото начало си спомням, че президента Първанов каза, че в тази коалиция те ще бъдат с особено мнение. По много теми ще има сближаване, по много теми различие. Това възможно ли обаче да доведе до оттегляне на подкрепата от кабинета Борисов, защото все пак вие участвате и с министър там? Какво ще се случи в рамките на мандата е много трудно да се прогнозира от сега. Идеята не е да сме постоянно контраопозиция, а да се случват продуктивни неща. Виждате, че се отстояха коледните надбавки за пенсионерите. Виждате, че се отстоя от министър Калфин и увеличението на минималната работна заплата. Така че до момента нещата, които сме си поставили като цел, те биват отстоявани и в крайна сметка ще се случат.
Когато му дойде времето нещо да не се случи, тогава вече ще го мислим. Сега в самото начало на управлението да се залагат подводни камъни е меко казано безотговорно към избирателите на АБВ и изобщо към българите, които в момента имат нужда от консолидация, не от разделение. Добре, аз ви благодаря за това случайно интервю. Много се надявам така журналисти и политици да могат да си говорят на улицата. И ви каня в вторник в нашето предаване за политиката с Габарева и Патарински да дойдете и да си поговорим по темите. Южен поток, въобще за всичко това, което става в държава. Най-голямо удоволствие, ще трябва да ми изпратите още един път да знам кога. Да, окей, добре, благодаря ви. Хубав ден, видяхте каква е ситуацията и към този момент на булеварда Дондуков. Случайно преминават хора, всеки с своите проблеми, всеки с своите въжделения. Така че от тук нататък това, което можем да кажем е, че наистина думата е спокойствие. Спокойствие пред клоновете на банките, от които вложителите могат да изтеглят своите гарантирани депозити до 199 000 лева. От тук нататък ще следим дали въобще големи суми ще се теглят, дали тези суми ще бъдат прехвърлени към други банки. Въобще тези технически неща, които са разписани в закона. Така че това е за сега от тук, булевард Дондуков. Приключваме с това директно включване. Аз съм Димитър Патарински, работихме заедно с оператора Христо Янков и техническия екип на Канал 3. Митко, благодарим ти и Димитър Патарински на живо от Дондуков. Между другото, сега е момента да те прехвърлим към граф Игнатиев. Според агенция Фокус има тълпа от хора, които са се събрали пред сградата на КТБ. Хората са се оплакали от това, че ги връщат от банките, тъй като искат документ, справка за личните им данни. По думи на клиент на КТБ, първоначално им е казано, че парите ще могат да се получат само срещу ЕГН, но в банките не са уважили това. Ще потърсим повече подробности след малко в извънредното издание на Студио 3. Зрител на телефона, нека да го чуваме. Здравейте! Здравейте! Кратко, защото влизаме в реклами. Ми се чува. Нищо, бързо говорете. Значи, за КТБ. Да, КТБ ще излезне истината за КТБ, ама сигурно още е рано. Значи КТБ си е символа на тая руска пропаганда и тая геополитика, дето се говори. Това е чисто. Значи банката беше спряна, според мен, по една единствена причина. Оттам произлизаха всички средства, които трябваше да проведат цялата медийна пропаганда в България. Знаете, продукциите и в националната телевизия, и в другите големи телевизии, дето се спонсорират. Но това ще излезе малко по-късно, може би още рано. И това е тая банка. Тук минаваха всичките тия средства и затова беше затворена. И тя съвпада с две пътувания на Борисов. Му помогнаха и от Европол, и от Израел, дето ходи в... Да, това сме говорили и друг път. Разбрахме, да. Добре, да, благодарим ви много за обаждането. Благодарим ви за обаждането. Сега продължаваме с рекламите. Студио 3 се връща след това на тема КТБ.